Не на дясното, средното дясно. Тръгнете по лентата на дясно и тръгнете по лентата на право. И там след камиона си. Тръгнете по лентата на право. Карайте 450 метра и дръжте дясно. Имам виж 6 ленти, трябва да хвана втората. След 300 метра дръжте в дясно и дръжте в ляво. Карайте 700.